България е от най-големите нетни бенефициенти от Европейския съюз. България е сред водещата държава по Трябва да говорим обаче за точни стойности, пък аз не чух никакви такива. Ще кажа няколко числа, които са данни, както от Министерството на финансите, така и от Института за пазарна икономика. Общата сума на парите, които сме получили от 2007, когато станахме членове, до началото на тази година е точно 32 милиарда лева. Общата сума на членския внос, който ние сме платили до началото на тази година, е 20 милиарда. Ние се съгласихме на огромни отстъп. Най-голямата беше, че ние ликвидирахме първи, втори, трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Пропуснатите ползи от работата на първи, втори, трети и четвърти блок от времето, когато бяха закрити до сега, е 24 милиарда. За да влезем в Европейския съюз, закрихме на практика 2/3, 4 от 6 действащи атомни реактора на най-печелившото предприятие в България. В резултат на което пропуснати ползи за 24 милиарда, даден членски внос 20 милиарда, общо 44. Насреща 32. Иначе сметката, грубата бакалска сметка е минус 12 милиарда. И това са неоспорими числа.